сме познатото ни студио, но водещите вече са двама. Между тях е попаднала една нищо не подозираща Петя. Здравейте, драги телевизионни зрители, вие сте с предаването на обяд и нашата гостенка е топ манекенката Петя. Здравей, Петя. Здрасти! Дано Петя оцелее до края на това интервю. Дано. Дано. А има ли лиценери сред манекенките? Има, да. То навсякъде има. Да си завиждате една на друга, да си крадете гаджетата. Гаджетата или гащите? Или на гаджетата гащите. Крадете гаджетата. Веднъж тръгнал в посока на гаджета и гащи, интервюто започва да прилича повече на свалка. Иначе какви мъже харесваш? Харесвам само един мъж. Тъмнорус с зеленичи. Мерси! А имаш ли си приятел в момента? Да. С какво те спечели той? Тъмнорус! Абе, май и аз влизам в тази графа. Май и аз, Рачков. Пък като гледам и водещия и той, веднъж само да разбере как да я спечели и Петя му е в кърпа вързана. С какво те спечели той? Другият водещ също се включи в борбата за топ манекенското сърце. А спортуваш ли? Потом да, ходя на фитнес 4 пъти в седмицата. Това е страхотно. Да, тичам, карам колело, кънки на лед карам. Браво. А иначе как поддържаш тази идеална фигура? Еми с спортуване, с фитнес. От комплимент на комплимент, разговорът става все по-непринудено закачлив, а усмивките все по-големи. Обичам екстремните неща. Какви екстремни? Бънджи, някакви такива по-високите скорости, моторите. Да. Еднакъв курс имаме, значи. Ама вие направо сте си родени един за друг, бе. Стига колегата да не ревнувате. Даже се оказа, че харесат и еднакви държави. Следваща дестинация е Гърция. Да, точно така. Точно така. Даже може да отидете заедно. Да, точно така. Време е за един въпрос, който през цялото време не дава мира на водещите. Я да видим само кой от двамата ще се престраши да го зададе. А притеснява ли те да правиш ревюта по бельо? Не, аз съм правила, не. Кубански, Да. на конкурси. Зуек, това преглъщане от някой от водещите ли си чу? Не, Берачков, просто на Петя явно и се сви гърленцето от двата втренчени в нея очакващи погледи. Ох, Зуек, такова напрежение никога не съм усещал през живота си. Просто не знам как се чувства Петя, ама на мен ще ми се пръсне сърчицето. Разбирам те, Рачков, разбирам те. Следващия въпрос обаче ще развихри още повече въображението на водещите. Да, точно така. А иначе имаш ли корекции по тялото? Не. И се гордея с това, супер естествено съм, нямам нищо. Изкуствено. Дори и косата ми не е изкуствена. Браво за това. Дано сега да не поискат и да пипнат. Стига, Берачков, това са професионалисти. Ще издържат. Най-много да попъскат малко. А кое е най-скандалното нещо, което си чула за теб в жълтата преса? Има ли нещо такова? Според мен, Зуек, тази волна пеперуда в естественото си на Петя провокира водещите. Дано само не се сбият за нея до края на предаването. За Петя или за пеперудата? Не, и за двете. Какво да си? Риви. Риби, страхотно. Сумам навсякъде. Да не успееш да отплуваш безпрепятствено от студиото, че тези мрежи от двете ти страни все повече те оплитат. Риби, страхотно. Сумам навсякъде. Да ти благодарим за твоето участие. И аз ви благодаря за поканата. Довиждане, драги зрители, останете със следващата рубрика. Браво. Браво я! Гаси лампите! Абе, в общи линии можем да обобщим това култово интервю така. Ти мъже харесваш. Това е страхотно. Сумам навсякъде.
Това е страхотно. Еднакъв вкус имаме, значи. Браво. Издирва се Петя, носи волна пеперуда и естествена коса. За последно е забелязана Перник.